Разклати Маркес и за момент изглеждаше, че е приключил. Страхотен ляв шакер с Маркес. Маркес е беда и се опитва да... И тогава направи най-лошото, което можеше да направи. Подигра се на динамита. Ляво круше. Първият рунд е пълна война. Защото има нещо, което много хора научиха твърде късно. Маркес не го довършваш, а го събуждаш. И онази нощ плати цена. Много добър млад боец. Нали? Хуан Мануел Маркес не беше лесен за разгадаване като боец. Той не беше най-бързият, не беше най-силният. Но имаше нещо, което много малко имаха. Прецизност и памет. Това е добра битка. Залагам на Маркес в началото. Ето го! Всеки удар, който получаваше, го запомняше. Всяка грешка на противника я изучаваше. От другата страна беше Хуан Диас, непобеден в продължение на години, световен шампион. Боец, който не спираше да нанася удари, постоянен натиск, много удари. Високо темпо, типът боксьор, който те задушава, ако не знаеш как да го спреш. Хора! Само се отрази добре. Вау! На мен ми се струва, че това е на Адалито, на Хесус. Току-що хвърли кърпата. Ето я! Зарове. Това е натрупаното наказание, което е получавал. И тази нощ сценарият изглеждаше ясен. Диас щеше да натиска. Маркес щеше да устои. Но това, което никой не очакваше, беше как щеше да започне битката. Още от първия рунд Диас излезе както винаги. Натискайки, скъсявайки дистанцията, хвърляйки комбинации без спиране. Треньорът на Маркес сега му крещи инструкции срещу Мани Пакяо. Вече започва натискът на Диас. Добър ляв прав на... Диас все още не е нанесъл чист удар. На този етап. Това, което ме впечатлява в момента е защитата на Диас. Маркес се опитваше да премери, да намери дистанция, да усети ритъма. Но този първи рунд имаше ясен победител – Хуан Диас. Да не споменаваме добре познатата рана, която отново се отвори. И да, наистина са такива. Когато рундът приключи, Диас погледна с ярост, направи жест на увереност, почти на презрение. Сякаш вече беше разбрал Маркес. Маркес се опитва да отговори, нанася прав удар с дясната ръка и круше с лявата. Първият рунд е пълна война. И те... Все едно го контролира. Грешка. Защото Маркес не се пречупва, когато загуби рунд. Маркес се учи. Вторият рунд продължи по същия начин, като Диас пласираше комбинации. Прав удар по средата с удари, в които наистина влага цялата си тежест. Дори отгоре. И между другото, с единственото изключение на единствената си загуба. Ако успее да наложи своето темпо, може да забави малко във втория рунд. Така че не мисля, че ще го направи. Чакай! Диас продължава да нанася удари с наведена глава и така няма да стане по-добре. Маркес се опитваше да контратакува, но усилията му изглеждаха на празни. Диас нанася удари в тялото. Имам усещането, че Маркес трябва да стои далеч от въжетата, господине. Дай ми изглежда, че ще го направи. И точно така може да го направи. Диас нанася удари с наведена глава, което му дава по-добър лост за ударите си. Дойде моментът, който сякаш потвърди всичко. Диас удари чисто. Отива директно там, където може да използва максимално силата си. Страхотен ляв удар, който разтърсва Маркес. Той е в беда и се опитва да... Удар, който разтърси Маркес, го накара да отстъпи. Го дестабилизира за миг. Изглеждаше, че го е надвил и точно там всичко се обърка. От този момент нататък битката се промени, без много хора да го забележат. И отвътре е същият. Диас използва джаб и преследва Маркес. Нанася удари по тялото, а после отново атакува в главата. Оцелва с десния. От този момент нататък битката се промени. Без много хора да забележат това. Диас продължаваше да нанася удари, продължаваше да натиска. Но Маркес вече не реагираше. Той преценяваше. По същество той играе играта на Диас. Маркес е много интелигентен боец, въпреки че прави, а Диас е невероятен. Той е изключително интелигентен. Бързи рефлекси и много добра ударна сила, но какво става с тези рефлекси? Всяко влизане на Диас започна да среща отговор. Точни джабове, чисти контраудари, перфектен тайминг.
И особено като си има предвид войните, през които е минал. С толкова много страхотни битки срещу големи опоненти, това не се постига за една нощ. И изглеждаше наистина добре в първите два рунда. Има голямо напрежение, но не мисля, че Маркес... Не беше активност, беше ефективност. Добри прави джабове на Маркес там, които временно спряха. Диас, това караше боксовия свят да говори преди загубата му от Нейт. Те обожават този тип съперничество. До сега беше директен двубой. Докато Диас хабеше енергия, Маркес започваше да намира пролуки и когато Маркес намери ритъма, битката спира да бъде битка. Тя се превръща в капан. Как го виждаш до сега? Няма нужда да броим. Имам го. 3-0. Диас, както отбелязахме. Той по природа е по-едрият боец. Така че това обяснява защо неговият лявото круше има огромна сила, защото влага цялата си тежест в него. Защо изобщо трябва да се точкува битка като тази? Рунд след рунд историята започна да се обръща. Диас продължаваше да натиска, но вече не оцелваше по същия начин. За първи път в боя, Харалд Летърман вижда това. Замърсяването защитава веригата в този рунд. Маркес нанася комбинация и удря Диас с два ясни удара. Това напомня за Диего Коралес и Хосе Луис Кастио. Сега влизаше и излизаше като понасяше удари. Това е много добър знак за Диас. Дясна след дясна, апъркати отблизо, комбинации, които не пропускаха. Лицето на Диас започна да се променя. Всъщност тук е стигал до 12 рунда в два матча, както направи срещу Роки Хуарес и Маркес. Напълно изтощен между рундовете. Диас натиска и публиката реагира. Всеки път, когато се изправят, се вдига голям шум. Увереността вече не беше същата, а Маркес се чувстваше все по-в свои води. Попада с 34 от 91 удара. Кинг Каньор Баксинг се връща към корените си и феновете реагират. А Диас не успява да пласира много от тези удари, както направи срещу Роки Хуарес. Това е невероятно. Маркес е добър дефанзивен боец, но Диас... Поточен, по-хладнокръвен, мъжът, който беше разклатен, сега овладяваше хаоса. И продължава да нанася още по-силни и точни удари. И с повишаването на нивото му, И може да се забележи нещо от промяната му. В 8-я рунд Маркес обърна ролите от втория рунд. Разклати съперника си и накара Диас да направи комичен пилешки танц. казахме ви как Маркес прави корекции. Отлепя се от въжетата. Диас получи ляво круше и изглежда зашеметен. Остава 25 секунди. И тогава дойде моментът. Според CompuBox има 85 точни удара, включително и интензивна атака в средата на рунда. Силен биач, а Хуан Диас... Според CompuBox е достигнат важен етап, отбелязан от "И аз имам същото предчувствие". Невероятно как Маркес се нагоди между третия и четвъртия рунд. В 9-я рунд Диас отново влезе по същия начин, както през цялата битка. Но този път Маркес вече го очакваше. И уж е най-силният мъж, а е наранен. О, петите са във въздуха. Гардът е свален. Пада надолу. Диас падна и справи се. Но вече не беше на себе си. Маркес не се поколеба. Си хвърли веднага върху него. Но не мисля, че това е което ще направи. Виж, Маркес атакува тялото, връща се горе, подготвя завършъка и какъв десен! Това ще е всичко! Още една брутална комбинация и съдията се намеси. Свърши се, подигра се отпусна. Помисли, че вече е победил и събуди динамита. Защото Маркес не можеш просто да го довършиш. Или го изучаваш, или плащаш цената. И онази нощ Хуан Диас получи най-големия бой в живота си.